Добър ден, здравейте, вие сте с най-новата рубрика На вода. Не е ли предаване? Предаване ли? Предаване по-добре звучи. Ма защо на вода сме? Защото пием вода. Да. Защото на кафе е вече заето. Да. А ние сме на вода. Алкохол сме не пием. Здравословни. Да. Газирано също, затова сме на вода. Точно така. За какво сме се събрали тук, Дани? Аз ще кажа веднага. Искам да поговорим за темата как се става известен в България. Тази тема мисля, че е доста така експлоатирана от различни личности, теоретично и практически, затова смятам, че е важно така да... Че не е по-важно. Да спираме да... Ало? Че моята теза е, че когато си известен си правиш каквото си искаш, спираш записи... Ама чакай сега, ти казваш. Въпросът е как се става известен или какво правим след като вече сме такива. И двете се въжат. Ако ми позволите да върна малко назад, да разбирам, че в това предаване ще се обсъждат подобни някакви теми, които са сравнително актуални за българския шоу-бизнес или не само... Световния, защото само за За български. световния. Добре. Просто аз, макар че съм подготвен предварително, Личи, все пак не съм много наясно какъв е формата, в който се намираме. Затова искам да питам. Това е симпатичното на тия формати, че сценария е само така една основа, която е доста плаваща. Да, как се става известен е първата част явно, защото Лъчо Може каза би какво единствено. правим, когато сме известни после. Напротив, да, не е ли хубаво да структурираме първо как се става, после какви Добре, са последствията от това, като си известен? Кажи, Дани, как се става известен? Ти си популярно лице от телевизията, с последствия от интернета, сигурно ти има и на хартиени носители. Как ти стигна до своята популярност? Аз нямам абсолютно никаква популярност, освен сред своята фамилия, но хубаво е вие да кажете, момчета, така и тримата сте познати лица, също бивш репортер на телевизията, господарите, спортен, певци, имаме двама ютубъри, така че според мен вие имате какво да кажете доста по тази тема. Аз ще ти кажа една тайна. С действията на човека не могат да го направят известен сами по себе си. Известен го прави интереса на тия около него към неговите действия. А кои действия са интересни на хората, това е много обширна тема. Обикновено в България и навсякъде по света тъпите хора стават известни по-лесно от тия, които наистина имат някаква стойност. И има много такива популярни слогани: спрете да правите тъпите хора известни. И те явно има и някаква основа, на която да стъпат. Не е просто е така някой да си го каже. Но пък не работи, защото това продължава да се случва. Друг е въпросът, ние, да речем ние четиримата като някаква представителна извадка на обществото, ние ли трябва да кажем кой е тъп и кой не, но истината е, че хората, които ние сега тук условно наричаме тъпи, имат много по-малко спирачки за това какво да направят, за да бъдат популярни, отколкото интелигентните, каквото и да значи това. Всеки един интелигентен човек има някакъв момент, в който ще си каже, това е прекалено голяма простащина, няма го направя. Или достатъчно добър ли съм, за да направя еди какво си? И от това съмнение някой път се спираш ти към похода си, към това да станеш известен. Хората, колкото са по-глупави, толкова по-малко спирачки имат. И това е готино по принцип, само че води до качествени изменения, нали? Тапанара става известен и после... Количествените натрупвания водят до качествени изменения. Добре, не допускате ли, че не всичките тия хора са тъпи, а има такива, които просто са намерили, че това е прекия път? Мисля, посредством простотията и посредством тези методи да стигнеш по-бързо до този процес да си по-известен. Според мен тук основата е, че има една илюзия как известните са успешни автоматично. Аз не мисля, че е така. Не е така. Не е така, не? Едно време е било точно така, защото за да станеш известен, ти наистина е трябвало да направиш нещо забележително, а да те забележат е било много трудно. Ако ти си актьор, дават те в някакви стойностни филми, веднъж в месеца се излъчва някакъв филм, ти за да си там наистина трябва да си специален или да си певец и така нататък. Но с развитието на социалните мрежи става точно това, за което ти говориш. Известен не означава
нито талантлив, нито успял, нито заслужил по някаква форма. Не казвам, че всички известни са такива, ясно е, че не е, но в днешно време може да си известен, просто е така, нали? Ако примерно те дадат в Big Brother, сега ще се завърне за добро или за още по-добро на света. Ма не само Big Brother, кажи и другите. Big Brother и Dancing Stars и Ергена, да, разбира се. Да, така че един за друг и ти пак можеш да си никой, но просто да те дават по телевизията или да си известен в социалните мрежи, защото примерно пардиш в тенджера. Не знам, имаше, аз още Дани, като го зададе въпрос, сещам за Вълчо. Какво беше това? Вълчо се реше на вестник и го целя и отвърляше по вратата си. И всички знаят и сещаш ли се кой е Вълчо? Да, за съжаление. Да. Не знам с този човек какво се случва, нямам представа откъде е. Дано да е спрял. За Вълчо въжи... Примерно, известни са скейтерите, дето се бият пред НДК. Нищо, че не знаем как се казват. Те му са известни. За Вълчо въжи любимия ми слоган явно, насранно на екран. Буквално. Да. Калъм Донев репрезент. Да, има и друг такъв такава една гледна точка, която доста кореспондира с това, което казваме до сега, а именно, че според мен, в днешно време, хората изключително много държат да са известни и даже не им пука дали ще бъдат известни с добро или с лошо. Защото всеки търси валидация за съществуването си и за тях е по-добре той да е известен като тапанар, идиот, наркоман или каквото и да е, или тя и така нататък, но да има хора, които знаят, че ти съществуваш. И за тях няма значение. Те не търсят, примерно, да е известен с таланта си, песните, картините, книгите, спорта, каквото и да е. Много интересно е. Всеки държи да знаят другите, че съществува. И аз това го разбирам. Тая хубава дума, макар и малко странна, нали? Всеки търси валидация, да види в очите на хората, че те знаят, че той съществува. Ето това тръгва още много отдавна. 500 лайка и прави еди си какво, нали? Ти искаш да видиш, че... Хората ще го харесат. Или даже още от времето на Аскефема, дайте ми оценка. Какво мислиш за мене? Защо се затормозяваш с тия неща? Ама какво беше? Може да го кажеш конкретно? 500 лайка и... Какво беше? Пак беше с екскременти. Да, тема винаги. Както и да е. Чай, ще кажа нещо. Да, аз много по... всеки иска да е добър. Аз вервам в това, че всеки иска да е добър, но е много трудно и изисква много повече усилия да си известен с това. Има един пич, който не е масово популярен. Мисля, че има Фейсбук страница Румънец чисти България. И пича отива с една мотичка, с една метличка и там с всекаквите други неща, които са му необходими и чисти междублокови пространства, оправя там, дето са обрасли с трева, наистина има огромен ефект. И пича е популярен, нали, в някаква общност, не малка, вярвам, но от друга страна хората, които нямат особена стойност, защото това е нещо, което предимно по-младите, нали, търсят да им се случи. Те нямат житейски опит да ти разкажат нещо, което да те обогати под някаква форма. Мързи ги да свършат нещо, което да е полезно и чрез него да станат популярни. Единственото, което им остава, да влезат в треца и да се пеняват на всички останали. Защото дразнителите в природата са направени така, че да изискват да им реагираш и ти като нормален човек им реагираш. Докато ти не реагираш по някакъв начин, когато възглавницата ти е удобна или студена. Ти реагираш, точно когато не ти е удобна и ти е топла. И това е абсолютно нормално. Дали го одобрявам и ми харесва? Не. Обаче това е положението. Данка, ти подготвил ли си някакви примери за подобни известни хора? Да, искам това ще да кажа, да разгледам някои видеа. Нещо ми подсказва, че ти си се подготвил. Имаш така нюк за тези неща. Да, пусни ги ти. Няма да мога, аз, понеже трябва да стана, аз не мога да стана. Функционално си неграмотен. Седнали веднъж не мога да стана. Така че моля се, Тонка, пусни да видим, така и ти да виждаш. Ще ги пусна пред всички. Първият пример за известен човек, успял известен човек, аз съм така, няколко съм събрал. Да, а кой искаш да е първият? Само не мога да видя от тук. Избери си един, ще го пусне. По принцип имаме и телевизора, но беше много сложно да го преместиме. С телевизор всеки може. Иначе, преди да пуснеш, Тонка, пуснах. Аз още 3 примера се сетих за това, което си говорим. Явно темата наистина е неизчерпаема, но те ще изникнат в разговора, нали? Особено в социалните мрежи, какво се случва. Да видим какво си подготвим. Да, пусни първото. Така, младо момиче, така гримирано, с
татуировки, гримирано и прочее, с татуировки и прочее, прави изказване за... Така, то е известно това момиче, вие го познавате всички. Ние го виждаме, какво толкова загадваш. Не да кажа, важно е какво ще се чуе сега. Дали да не го чуят хора. Да, темата е българската полиция. Но трябва дума по дума да се чуе много хубаво. Добре, дай да го чуем, после ще го разкажем. Да си шпаци. Полицайите, бе, те прекарват килограми, тирове с наркотици, всеки ден убиват хора и какво ли не се случва, то цари някакъв тотален разврат и вандалщина. Те те спират тебе, че си без колан, например, и тук дай сега ще отчетем дейност. Големите законоправници, издаващи закони, влизащи постоянно в някакви конфронтации, които навират на хората в лицето. Така, аз като учител по български тук съзирам един езиков дисонанс в лексикалните единици. Ще го изкоментираме и него. Езиков е и когнитивен дисонанс, ама давай, да. Интересни умозаключения чухме, момчета. Сега, въпросът е, известните могат ли да говорят каквото си искат и ако говорят каквото си искат, не получават ли после така някакви последствия, дали има връзка това видео с това, че хванаха с кокаин? Само да кажа, това е способност, качество на глупавите хора е това. Не казвам, че тя е глупава, но нали, дете викаш, могат ли да казват каквото си искат. Много пъти съм чувал хора, особено в шоу-бизнеса, някакви известни, дали певци, певици и така нататък. Аз не мога да си мълча, аз казвам каквото ми е на сърцето, каквото ми е на душата, ми е на устата. Не, ти си тъп просто и не можеш да направиш разлика между това кога, къде, какво трябва да кажеш. Сега ли е момента, не е ли? И се крием за това, че ние сме много искрени. Да. Не, ние просто нямаме емоционалната зрялост и интелигентност да знаем кога, къде, какво трябва да кажем. Това също е хубава тема, Аско. Кога е редно да ти е включен филтъра и кога по-скоро трябва да го изключиш този филтър. Искам да кажа, нали, аз много се отклонявам, но темата наистина ми е на сърце, но аз преподавам в училище, както тук колегата, и без да давам пример, но шегата дете трябва да пише на дъската, примерно напишете нещо коледно и то пише топки или какво беше, не знам, няма значение. И е много смешно, но аз се опитвам тогава, нали, дръпна го детето на снимка, казах, виж какво, шегата е смешна. Оцених я наистина в контекста на ситуацията, но ти трябва да знаеш кога може да направиш тази шега. Ако я направиш в моя час, пак ще ти се скарам, но все пак ще го оценим, ще се посмеем. Но ако го направиш в часа на класния си ръководител, докато той се опитва да обясни за важността на Коледа, дъра нещо си, нали, човек трябва да знае кога да бъде проста, както каза Лъчо, кога да има филтър на устата, кога да говори за полицаите, и така. Да. Аз сега разбрах, че полицията като изпълнителна власт е законотворец. Законотворци прекарват наркотици с тирове, което може и да е така. Което не мисля, че те го правят, но пък подозирам, че има полицаи, които способстват и убиват хора всеки ден. Всеки ден. Мога да се съобразявай с какво говориш, защото ще те пускат тебе на някой лаптоп някой ден. Не, така, разграничи се от тези неща. Разграничи се. Аз съм учител, аз не си спомням последните 86 епизода с негово участие да е пропуснал да каже, че е горд човек. Ама не, браво. Да, аз не мога да кажа на всеки епизод здравейте, аз съм рапър. Не съм казал толкова пъти да се абонират за канала ми, колкото аз съм учител. Искам да знаете. И какво? Хората знаят, тя го е казала това нещо преди, нали, за нещастие да и се случи това, дето... нали... Може би има някаква конспирация. Не за нещастие, за щастие. Аз се радвам, че се я хванали, защото по принцип беше теорията следната. Аз се радвам, че се я хванали. Това си говорихме дори с Лъчо, ако това ще накара този човек да спре, да излага здравето на останалите, защото сега ние не можем да управляваме който. Ходи, друса и се прави каквото искаш. Но ти застрашаваш живота на останалите, като скачваш да караш коли. И какво стана? Стана големата смешка и тя сега се снима с норофени и се прави колко е яка. Сега ще ви покажа снимката, вие сте я видели, но понеже и хората ще я видят. Знаем, ще я пуснем за хората само. Не мисля, че трябва да съдим за човека дали е добър или е лош по това, че си е позволил някъде да е глупав. Да, за добро или за лошо ние съдим по действията и тя е взела грешно решение и съответно действията и са такива. Само, че от тук на там е интересно какво се случва, защото явно нищо. Един адекватен човек би си взел някаква бележка, според мен и... Извинително.
Ами не знам, поне някакъв извод би си направил и имаш фенове в крайна сметка. Малко по-отговорно го давай. Според мен, наистина, сега, аз съм се запознавал с този човек, нали, говорили сме си и така нататък, не мога да кажа, че я познавам, но... А возил ли се там в джипа? Не. Но защо? Тя според мен от тези хора, които наистина просто държат да бъдат известни. Всеки търси пътя към успеха, разбира се, но тя, нали, се мести от един в другия жанр. Сега, след като се случва това нещо, тя го експлоатира, като наистина си прави такива подигравателни снимки с норофени и така нататък. Бяла роза, имаше една снимка с бяла роза. Да. И, окей, това е така на български казано, coping механизъм. Нали? Явно това е нейният начин да се справи с това, обаче едно е да се пошегуваш със себе си, друго е да се ебаваш с хората, нали? Някаква много тънка разлика на изразните средства, нали? Защото... Извинявайте, че ви прекъсвам, момчета. Нека да е ясно. Това нейно поведение довежда до това, че нейните фенове, тя има ядро фенове, както всяка една политическа партия има ли всеки един популярен човек, има ядро фенове, които каквото и да направи ще го оправдаят. Отдолу пишат някакви хора, голяма работа бе. Добре, защо? Това го имаше и при случая с Белослава. Да. Бубенце спокойно, нищо не е станало, на всеки се случва. Не е окей това. Окей, добре. Въобще не е окей. А защо човек влезе в затвора, готвач, примерно, при някакво чакаме пробата да излезе? Чакаме, да. Аз не го пожелавам, не искам да влиза в затвора този човек. Ама защо он я влезе, как така? Аз си го пожелавам. Аз си го пожелавам искрено, защото ако е виновна? Виж, да, ние я познаваме, комуникирали сме, не е правилно, нали, това да влияе на нашата оценка на ситуацията, но влияе. Да. И мисля, че е нормално. Не казвам, че е правилно, казвам, че е нормално. Други клипове ли има? Има. Да. Окей, не, че ние не бързаме, но просто, нали, мисля, че няма какво повече да се искам ти да взимаш отношение. Ти във Видин знаеш всичко за пиене, за наркотици, за рок-н-рол. Вземи отношение. Не мога, от Асен не мога да вземе думата. Искам да забележите надписа колко е тематично. Отгоре не съм такъв човек. Тока молец. Давай. Аз това мога да го върша, в принцип, от другата страна. Да. Нямаш сценичната треска. Не си готнала бастуна, като не, аз обичам доста да колежки. се забавлявам. Просто знам как. Даже да няма билет, че си намеря влак. Отдавна не съм го правила, между другото. Може да съм позабравила. Ма бързо влизам в час. Та иначе това ми е на мен. Някои хора сега ще кажат, че ползваш стимуланти за това си добро настроение по време на час. Да, ползвам, разбира се. Ползвам любовта, приятелството, музиката, интервютата, приятелствата, връзките. Всичко това са моите стимуланти. Аз не знам човек, който няма нужда от такива емоционални стимуланти. А славата как ти действа? Добре. Да. Славата ми действа добре, когато я гледам през тази ми гледна точка да ми действа добре. Когато почна да си внушавам, че не ми действа добре, тя не ми действа добре. Кажи бе. Кажи сега. Какво изкоментирай клипа? Кое да изкоментирам? Само да... Ползващи стимуланти, любов, семейство, фенове. Не, то много смисъл, нали, може би заради са пресния случай, ама личи си човек, като почне да говори глупости. Да ти говори едно, ама да ти казва друго, така да го кажем. И да не го мисли най-малко. Защо задълбаваш по този начин грозен и такова? Момичето каза, аз знам как да се забавлявам. Да. Никъде не е уточнено какъв е нейният начин за забавление. Да, ти вероятно знаеш по собствен начин как да се забавляваш, нали така? Може нейният начин за забавление да включва такива неща. Забавлявам с българска литература вкъщи. Ето, примерно, коментирах преди малко снимка на лекарства с нейн колега с чашка. Нали така? Въпросът е колега Константин Коцето. Много готин човек, ние всички много му се кефиме. Какъв е проблема? Той също се забавлява по негов начин. Някой коментира и той как се забавлява. Доказан ли е начинът? Това е въпросът. Ама не, той също в интервюта е казал, че умее да се забавлява. Тук момичето ни каза, че умее да се забавлява. И знае как. Ама вече последствия за това момиче. За да бъдем обективни, ние трябва да кажем, че абсолютно възможно е точно тази вечер да е било това нещо за първи път, тя да го е направила, въобще да не е знаела за какво става въпрос, как ще й повлияе. Добре, да. И за зла беда се е случило това. Нали? Аз го приемам напълно, както и Лъчо казал, ние всички я познаваме и нормално да не сме така рязки в съденето на тая личност, нали, но окей, нея я захранват стимулантите като любов, приятелство. Стимуланти, не симуланти. Като любов, приятелство и прочее. В този момент не е ли му приятели около нея, хора да обичат, да зарадат с енергия, да кажат, нали, че не е редно. Без насилие към жени или мъже, просто да кажа, ало, дай. Не е редно. Не е редно да се случва смисъл. Иначе, аз
съм съгласен с това, което казва, но тук на този диван идват, седат едни психолози, криминални такива и не само. И от тях съм разбрал, че нали, има 3 канала на комуникация. 2, може би 3. Ще ви излъжа, няма значение, вие ще влезете и ще гледате. Нали, моят човек ти говори чрез думите, чрез интонациите и чрез езика на тялото. И тук много неща са в дисонанс. Аз. Може би, пак казвам, може би заради пресния случай така ми изглежда. Понеже аз съм учител, ако не сте разбрали да ви кажа. Запиши Но днеска точно това си говорихме с децата, че да си отвориш устата и да почнеш да говориш е последното ниво на комуникация. Първо е, ако влезеш в стаята, походката ти, жестовете ти, погледа, енергията и това цялото нещо се случва и чак тогава си отваряш устата да кажеш каквото иде. Нали, затова предполагам, че случва ли се, като отидеш, понеже ти си учител? Като учител, да. Ти си учител и като влезеш в стаята, случва ли се така? Мислиш ли върху това, с каква походка ще влезеш, как ще изглеждаш първо, преди да си отвориш устата, преди да кажеш нещо? Винаги, да. Винаги, между другото. Как се случва? Как минава тази подготовка? Виждам децата какво правят и възоснова на това аз знам как ще влязат. Дали трябва да им кажа да седнат, дали те са готови вече и аз влизам за час готов. Дали ще използвам приятелството им и за стимулант и така. А как излизаш в другата си професия на сцена? Тогава какво? Винаги много категорично. И това нещо се е развило с времето. Аз бях голям супол в началото. В смисъл, не знам как да го кажа. Така. И винаги гледах другите от групата вместо хората. Има много снимки и видеа от началото на групата, в които аз пея и примерно Руди, защото нали, Руди е певец и аз пея. Даже тогава не съм си опитвал нещо. Говоря и хората се кефат, аз гледам Руди все едно, нали, нещо да не се обърка. Да. Така. Тук се отклонихме малко, но да. Те са... Момчета, ви питам рязко, вярвате ли в паранормалното? Аз да. Толкова много ми се иска да вярвам, но нали, няма доказателства. Обаче... Не си прав. Не си потом, като ти вярваш в паранормално. Да, аз съм живеел в Видин, аз съм от Видин. Не знам дали сме казали ли са. Да, а той очито ти си от Видин. Значи, не знам дали знаеш, ние после, като правим монтажа, има нали, такива плочки. Изписваме имената, поне първия път. И винаги пише Асен, учител, нали, примерно теб, как искаш да спише. Няма значение. Дани с реноме. Не. Което да не се нарушава. Те по същество да ще го изчистиме това, да. Аз съм от Видин, знаеш, и там имаме... Какво? Синагогата? Не, и синагогата също, но има и близо до нас села, които са прочути с паранормални явления и аз за това вярвам. Аз съм ходил там, разказвал съм тук на приятелите, гаснали сме фаровете на колата, докато се движиме. Не си ли си гасил ти? Не, оказа, че е изгорела левата кружка. После, но това го казах доста по-късно, поне аз имам един контравъпрос към Дани. Дани, ти ходили си некога през живота си, дори един път да ти пребаят? Какво да ми? Да ти пребаят. На баячка, на баяч. Един път. Пил си. Един път. Значи вярваш. Беше интересно. Това е... Ма до там. Паранормално. Беше интересно, но до там. Да. И ти защо не вярваш в кое? Не, аз... Кой съм аз, крайна сметка, да кажа вярвам или не вярвам? Искам да ви кажа, че известните в България са хората, които така общуват, медиатори са между нашия свят и отвъдния свят. И бих искал Тонката, ако може да асистира пак за пореден път, да изгледате другото видео. Само искам да питам нещо, чакай. Само да питам Тонката. Чакай, кажи ми само, когато аз да питам към компютъра. Сами ли сме в стаята? Дай, пускай да го видим. Не, защото зад тебе има живо същество, има куче, хората не го виждат, но не си сам. Се тъпнахме уредите, новите, които са. Имаме ремпода, това, което измерва стъпките и това, което засича електромагнитни вълни, като тези тук. Ще пробваме ли да питаме нещо? Искаш ли? Сами ли сме в тази стая? Току-що изтръпнах целият човек. Лично. Изтръпнах. Какво каза това? Има ли някой тук? Това почва да мига. Кое? Ефема. Стига бе. Почна да мига. Има ли някой тук, освен мен и Пламен? Обърни го това към камерата. Ефема. С нас има ли някой?
Да, майка. Това ме напряга, това радио мен. Тегаво е. Напряга ме направо. Виж, много е важен контекста на средата и ситуацията, в която си пускаш това видео, защото това видео, ако си го бех пуснал, примерно, приемаме, че сме били на участие skandal.com/ календар, били сме на участие нека, прибрали сме се в 3-4:30 и аз седам и се приспивам с това видео през нощта, в хотел, чуждо място. Да, защото аз съм много генгста тук. Обаче сега седи дебелия до мене, хили се. И на мен ми е смешно. Само да кажа... Имам едно любимо предаване, казва се SNL и там бяха направили пародия на такива. Мукни, бе. Да. Ще стана. Слушай, Дани, аз знам защо си го сложил това видео тук, знам как искаш да протече разговора, ама ще ти кажа друго. Дали на Слави джаджите му работят, дали в това помещение има чуждо присъствие, това са такива допълнителни въпроси, които не са толкова важни. Важният въпрос, знаеш ли кой е? Иван. Ти гледал ли си всичките тия по Discovery Channel, по National Geographic, по всичките там други подобен тип телевизии, как отиват ти места, които са свърталище на духове, и това нещо се излъчва по телевизията. И щом се излъчва по телевизията, да е явно достатъчно рейтингово. В следващия момент Слави решава да направи неговата версия на подобно нещо и сега тук е много смешно. Ха-ха. То е смешно въпрос. Дайте го коментираме по-сериозно. Трябва ли да го осъдим сега, Слави, че си е купил техника за 10 000 лева да търси призраци? Аз... Това нещо нормално, деци. Кой не търси призраци? Но не, дайте го коментираме малко по-сериозно, ще го обърнем тук на подигравка. Аз сетих нещо, за това се разсмях, извинете. Какво ви направи впечатление в клип, защото виждам, че го обръщаме тук сега на някаква такова, не сме се да подиграваме. Очевидно има присъствие в стаята. Очевидно. Да, но да кажем духа, призрака, той казва Иван. Сега искам аз да ви имайте преди, че тия в Discovery видел ли си някой призрак да говори на български? Защото това тук е на български. Да, защото това е некъде снимано в България. Нормално са умирали преди това българи и духовете им. И затова говори на български. Беха със същата техника и този, който нали, е основният търсач на духове, той си вика, тихо сега, пуснете техниката. И се изпардя. И те всички, ние го чухме. И той, не, това не е. Не, чакайте да го забавим, за да чуем какво казва. И той, Роджер. Може просто някой там, кой беше другия с него? Пламен. Пламката му... Направо, Иван. Нещо, не знам. Не, просто не прави впечатление. Говорихме се случва, понеже ние се подготвяме за това предаване, след като ти ни каза какви ще бъдат темите, ние седнахме тук и много дълго време отделихме. Разбира се. Ще ви кажа да цитирам правилно. Сме в стаята. Първо се питахме, сами ли сме в стаята, оказа се, че не сме, но Лучо каза, аз бих бил окей, ако примерно в началото на това предаване има един дисклеймър, това е само за фън, това е възстановка и да сме живи и здрави, гледайте го. Според мен хората пак биха го гледали. Не знам как е изграден. Няма такова. Няма такова, може би, защото не е наистина направено с тази идея. Може би човека иска да иде и наистина да покаже, което аз съм напълно окей да се правят такива неща, обаче тук селинга е една идея отгоре. Сега ще продадем идеята, че наистина нещо се случва и че е много вълнуващо и че такова. За мен е достойно за уважение, Слави, че ти си отишъл с още едно момче некъде у гората, у някаква порутена къща. Аз не бих имал смелостта да прекарам вечерта на такъв тип място. Инав, Иван, Петкан и тук минава Сенка, нали? Не мога... беше него. Сега ще пресолява манджата. Селинга е малко отгоре, това искам да кажа. Малко като в кетча. Продава го повече, отколкото е. Да. Готиното в цялото нещо, ако Слави наистина е целял да направи нещо такова, да го провери, да види дали истина и прочее, защото примерно ние имахме... Кое да е истина, бе? Дали съществуват тия неща? Кое да е истина? Прави се по някакъв начин. Пак ще те хранят в коментарите. Нищо. Пак ще те хранят в коментарите. Искам само да довърша, понеже тук са ти, Дани, само ти може би не знаеш, но ние имахме един колега и приятел, Радко, и той дойде, Радко в началото дойде, и питах го, викам, Радко, ти ще развиваш собствен YouTube канал и прочее, и той ми каза да, и имаше много добра печеливша стратегия, просто те гледам и не мога да запазя сериозния тон. Радко не можеше да казва Р и сигурно продължава да не може да казва Р. Така, бавничко, защото той му презентира с едно изречение, аз разбрах какво ще прави, той ми вика, много се гледа и затова ще ода да снимам изводи. Какво ще снимаш? Ще ода да снимам изводи.
И да, и аз му викам, Радко, кратко няма да говорим повече за това, но викам, Радко, вече в последствие на разговор, викам, опасяваш ли, че мога да не срещнеш Изрут? Викам, и няма да стане предаването. И той вика, голяма работа, ще снимам жена и син чашав. И мисълта ми е, че понекога, нали... Да, ама Радко е градирал и сега прави мотивационни видеа, Антуане. Не го спорвам. Да, а ти къде си? Аз съм тук. Пирамидата на Маслоу, къде си ти? Аз съм тук с деградирали, други деградирали хора. Но идеята ми беше, че може би по някакъв път това се прави с цел, нали... И сещаш се, некога аз поне като малък, събирахме се приятели на село и си разказвахме страшни истории. И аз открих, че в интернет мога да намеря такива, които не е нужно да съм ходил в чуждо село да чуя и да дойда в моето и да съм уникалния с новата история. И седнах, прочетох всички истории, които са абсолютно измишлетини. Те са художествена форма на хорор, нали? Такова писмена форма на хорор. И беше много готино и седехме си ги разказвахме. На всеки беше абсолютно наясно, че няма нищо подобно и това е невъзможно, защото беха големи фантасмагори. Обаче всички ни беше страх, стигнем до дома и се изпращахме и сега теглихме чоп, кой да остане последен да се прибере сам. На колко години бяхте тогава? 32. Представяте ли си колко тъпо обаче ще да бъде, нали това, което Тонката казва, да отиде Слави и целият клип да бъде ето тук, виждате, нищо не пилка. Дали си чуем нещо? Нищо не чуваме. Да. Добре, супер да си лягаме. Нали, не му е това идеята. Така че за мен това е ентертеймент. Съгласявам се с вас. Нали, тумъче и наистина според мен трябваше да има дисклеймър. Това е така за фън. Нали. Ма никой няма да го гледа. Макар че да, никой няма да не съм сигурен. Да го сложиш накрая, бе. След всичко в това видео не пострада нито един изуд. Само да вмете, нали, той също беше снимал НЛО. Той отива в едно село. То не е много малък, това НЛО го снимаха 90-те години. Ама то отива и в същия ден то пак идва, за да може да го снима. Виж как да ми разбра сега за предаването клуб НЛО. Да, нищо. И то пак идва, защото той е дошъл. Добре, точно така. Не, защото казваш, питаш ме на колко години сме били, казваш известните хора, Слави Клашер на 40 години. Ти тук сега правиш един билдъп да кажеш, че Слави Клашера, бидейки успешен ютубър и разпознаваемо лице в България, на възрастта на което се занимава с такива неща, да ходи да обикаля на ората изоставените къщи и да пита Иване, тук ли си. Това се подразбира, също да кажа. Не, ти така го подаваш, нали, подсъзнателно създаваш внушението у хората, че Слави е шматка. Слави е шматка, ама Слави колко други видеа има, които има някаква информация съществена, адекватна, важна, актуална и каквато щеш още, и колко книги има написани. И сега тия трябва заради една поредица в канала му трябва да кажем, този човек нищо друго не създава, нищо друго не прави, не е обществено значим по никакъв начин и да се смееме на това, че пищи уреда. Това, което кажеш, е абсолютно така, ама това не значи, че не мога да се посмеем на това видео. Съгласен съм. В смисъл, ние никой не го прави. Съгласен съм, аз съм против внушението, че Слави само това прави. Да, той не прави само това. Аз колко 50 неща съм гледал, не е истина. Колко неща съм научил от 50 неща за Куба. Аз съм научил много неща и още повече съм забравил. Това си е проблема, си е в мене. Аз също именно, така да споделя, освен там за Куба, за не знам какви държави беше, 50 животни там най-опасни. Освен, че снима НЛО, освен, че търси духове, още една крачка направи. Аз също съм много така доволен, защото видях кое е мястото, ще отида да пробвам и аз. При пълнолуние гледах едно клипче, как се отваря врата към другия свят и ще отида да просто да видя и аз какво е. Да, просто ме интересно. Интересен скален феномен е това. Сигурно си има някакви митове и легенди, той ги разказва, но там за разлика от тук има дисклеймъра, че има поверие, че тук става това. Поверие, то може да е по лъжевие. Да. Обратното на поверие, по лъжевие. Той казва, има поверие, обаче отива да снима сега да видим, скъпи приятели, нали, какво ще стане, дали ще отвори портала, но да. Добре, не отиде в другия свят, нали? Така че какво е? Не пита Иване. Не, аз вервам, че по нашите земи има много места с особена енергия заредени. Така казвам какви неща могат да се случат там, нали? Да. Не е идея. Може. Между другото, какво мислите за... Понеже говорим за известността, наистина, сега аз не мога да кажа, че съм страдал. Също мене пък въобще, нали, може би не ме знаят хората, но пуска се нещо с някой, който примерно, както Слави Клашера, да речем, има 300 000 абонати някъде. Такова и отдолу някакви хора, какъв то, аз дори не го познавам, аз въобще не го познавам. Или ето, Цуро беше тук на гости наскоро, който има 300 000 последователи в YouTube. Това е професията? И аз съм го познал.
Не, исках да видя да не има трудно, че ти си учител, той какъв е. Ами той сега е режисьор вече. Да, това исках да кажеш. И Иначе знам добре кой е Цуродаш. Откъде идва у вас, уважаеми приятели, това невероятно самочувствие, че понеже вие не знаете някой, той непременно не е известен. Нали, защо вие мислите, че сте критерия? Известността сама по себе си не е нещо, което е важно да се признае на някой. Аз никога не съм търсил признанието да ми кажат, браво, ти си известен, никакво от това. Абсолютно да, просто има хора, които си мислят, че те като не знаят някой, неминуемо никой друг не го знае. Нали? Ти си от А до Я за това кой е известен и кой не. Всеки други работи. Стигам до извода, че ние ги правим известни и сами сме си виновни, че някой си е известен. Ние тук 4-мата. Нали си даваш сметка, че ние сега ги коментираме, ако щеш дори, нали, понеже сме големи тук моралисти, не сме направили, да се размахаме пръста, но ние ги коментираме. Защо Аджаба ти Йордане, защо не избра, примерно, някакви добри примери, които ние да обсъждаме и да се възхищаваме? Аз ще ти кажа, защото няма какво да кажем. Не, ние няма какво да кажем. Защото ще кажем, браво, Евала. Няма да го гледат хората отдолу. Връщаме това, което каза Лъчо, което е наистина интересен феномен. Когато възглавницата ти е удобна, ти просто това очакваш и лягаш и спиш. Когато е неудобна, тогава вдигаш врява. И също нещо и в интернет, не да повтарям Лъчо, но това е важно да се знае и ако някой тук гледа, като видиш нещо, дете те кефи, ми напиши отдолу, готино е, хубаво е. И когато не те кефи, разбира се, пак го кажи, но много повече хора са, понеже в тях предизвика още по-силна емоция, когато нещо са засегнати, обидени и така нататък. Ще умираш ли, Коста? Не, държи. Добре, защото ние с тебе си говорим тук за гастрити. Та така, когато нещо не ви харесва, реагирайте, но и когато е хубаво, също е важно. Оценете го, кажете го, защото... Да. Това е. Да, така е. Да, така. Имаш ли ще има ли другия път да питам хората нещо? Да. Какво? Ма ти трябва да идеш. Добре, какво искаш да ги питам? Сами ли сме в стаята? Това е добър въпрос. Вярвате ли в сполучлива анкета? Да, вярвате ли в духове? И другия път пак ще коментираме с това. Не, но това наистина е готин въпрос за анкета. Добре, какви са очакванията? Като каже да... Да ми каже, че си заети да не направиш анкетата. Не. Да го каже, да разкаже ситуация, има ли, няма ли. Разкажете ни ситуация. Не, защо? Отговор, т.е. въпросът, който е най-елементарен и най-така сложен от друга страна, е защо? Това въпрос пробива на лесен за задаване, тъп за отговаряне. Защо? Между това е интересно. Казвай, вярвате ли духове и после само защо? Анкетата да няма нищо общо с разговора, който водим. Що не? Да. Ето. Ние си говорим утре, примерно, за инфлацията, но Тонката отиде и пита хората. Не бе, могат да анкетите да са отделен епизод. Да. Може? Отделен. Отделен. Ма не бе, що нека малко да се разтуха. Защото ние тук с тия сериозни теми. Да. Алф и така нататък. Ще закриваме ли? Може, имате още някакви важни неща за казване? Да, мога да кажа, ако хората искат нещо да видят така... Да пишат коментари. Да пишат коментари. Анкета могат да предложат... Моля ви. Ето. Пишете каквото искате. Задавайте теми, ако прецените. И въпроси за анкетите също. Но не смейте да убедите Дани на брада. Не. В никой случай. Добре. Това е единственото. Значи мене на коса, на размер на главата, на зъби, на каквото прецените. Но Дани за брадата. Ще ви баннем от YouTube, имаме връзки. Нищо няма да банваме. Просто смея се на другите клипчета, които правим. Отдолу пишете разни хора. Оплачи се. Да, тук сме съпорт група на пострадалите от хейт. Да. Сериозни теми обсъждаме, отдолу някой пише: ти бодисваш си брадата, ти бодисваш си косата, махни тая брада. Първо няма да я махна, второ нищо не бодисвам. Нищо не бодисвам. Бодисвал съм веднъж, не кой знае какво. Абе, това видео в кой канал се качва? В канала. Браво бе. Аз не даже няма да е в лайв. А за лайфове, ако се събереме и събота или неделя нещо да правим, това ще е уникално. Вие моля си представите. Сега ще има едни шортове. Так, с новата програма. Цак. Да, не, аз то пак си има работа, майка му. Не е такова. Цак и вече даже е качено и описанието му е написано. Да. Не бяхме изчерпателни по темата. Аз по шега подех нещата. Вие малко по-сериозни бяхте. Мисля, че добър баланс се получи. Така че... Не бяхме изчерпателни или бяхме? Не знам. Да преценят хората. Само за брадата не му пишете. Дали сме били или не сме били изчерпателни. А то има и окосмяване въобще по тялото. Добре. Не дейте да коментирате. Ти нямаш, така ли? Ти нямаш. Иван.
Ама трябва да ти да не си в кадър.